Липсата на съпричастност е един, може би, световен проблем. Той е проблем в много общества и даже прави впечатление, че е по-голям проблем в развитите общества, отколкото в по-неразвитите. Ние, за съжаление, в това отношение се причисляваме към развитите общества. Ние наистина не сме съчувстващи в масовия случай. Ние не можем като че ли да се докоснем до болката на другия човек, да се опитаме да я разберем, да се опитаме да разберем неговите мотиви. А защо е така? Защото има в световен мащаб един процес, който тече от десетилетия на отчуждаване. Това е проблема на консуматорските общества, които въздигнаха в култ материалното, имането, задоволяването на всякакви прищевки. Това е нещо, с което не занимават и медиите, което постоянно ни се натрапва, че е модел за успешност. Един човек е успешен, ако има това. И някак си не става изобщо дума, че един човек може да е успешен, ако е съчувстващ, ако е съпричастен, ако прибере от улицата едно куче, което да гледа, ако помогне на някой беден човечец. За това не се говори. Виждате, че ние плуваме в едно информационно море и това е, според мен, също един от проблемите за липсата на съпричастност, че плуваме в море от информация, което обаче не е море от знания. Знанията се добиват активно, с усилия, докато информацията се поема пасивно, с натискането на едно копче. И поемайки информация, постоянно биваме облъчвани от това, кой е успешен, кой е неуспешен, колко е важно да бъдем красиви, слаби, без бръчки, да имаме яхта не знам си къде, да сме почивали на не знам си кой остров. И човек започва да си вярва, че наистина това е важното и си казва, добре, защо живея в един такъв свят, искам да взема от всичко по много, тук и сега веднага, защото видиш ли навсякъде има войни, катаклизми и се случва нещо и тук виж живота свършил, защото се занимавам с някакви си хора там, от една страна, дето вероятно в някои части на Европа или някои части на света не са и чували, че съществува такава държава, че там има войни. И в крайна сметка това е една от многото войни, които се водят в момента в света. И нещата някак се спират до тук. Нали? Виждате какво се случва, когато при поредицата атентати, които имаше в последната една година, когато стана атентата във Франция, всички бяхме съпричастни. Когато стана атентата и променяха се веднага профилните снимки в Фейсбук, когато стана атентата в Белгия, когато ставаха атентатите в Лондон. Защо това не се случи, когато станаха поредицата от атентати в Турция или атентата в Русия, в Петербург? Това не е важно, така ли? И там също живеят хора. Или понеже те са какви си, и какви са тия хора? Те са хора като нас. Те са загубили деца, любими, близки в тия атентати, те страдат. Но не, ние сме съпричастни. Нашата съпричастност е на ниво показване. Това, което е модерно, което е политкоректно, което е приемливо. А е приемливо да си съпричастен към това, което се случва в Европа. Това, което се случва извън Европа, не бива да ни интересува. Те са някакви други. Ето това на мен не ми харесва и го намирам за твърде за мен неприемливо и смятам, че това е двойният стандарт на съвременните развити общества, които с удивителна лекота го прилагат спрямо различните от тях. Те някакси много упорито търсят различния, да го обявят за враг, което ми звучи много болшевишки. Не знам младите хора дали са чели и чували какво е болшевизма, но една от отличителните му характеристики беше тази. Намирането на враг, обявяването на някой за различен, за недемократичен, това също е много модерно, обявявате в тоталитаризъм, в недемократичност и ти трябва да си посипеш главата с пепел и да кажеш колко много съжаляваш и че повече няма да правиш така. Аз не виждам да има
дискусия, включително и в България, когато се говори по проблемите на, примерно, Украйна, да се говори, да се вземат всички гледни точки. Не, на нас отново ни се предлагат едни клишета. Всеки, който се осмели да изрази някакво различно мнение, моментално бива заклеймяван. Ние трябва да мислим като европейци, ние трябва да се придържаме към европейските ценности. Добре, хора, там загиват деца. И понеже тия деца не са от страни членове на Европейския съюз, техният живот е по-малко важен. Ама не, това са нашите деца. Имам предвид на човечеството деца. Всеки живот е ценен. И не може един живот, само защото е на европеец, да е по-ценен от живота на друг, който не е европеец и който може би в по-голяма степен споделя така наречените европейски ценности, които се въртят като понятия, използват се много, но никой не се наема да ги дефинира какво точно означава. Дали това задължително е свързано с свободата да се определиш кой пол си. Но тези хора може би изповядват, спазват християнските ценности. Може би са чудотворци, може би са добри, може би са съпричастни към това, което се случва, но нас това не ни интересува. Ние сме ги заклеймили. Потресаващо е да гледаш дете в ковчег, но когато е от европейска страна или бежанец. Когато загиваха децата на Украйна, някак се оказа, че няма голямо значение. Някак си не бяхме много потресени. Не беше политкоректно да се потресе. Причините да сме толкова настравени в споровете, които не сме компетентни, са много. Те могат да се обединят в две големи групи. Обществени, т.е. свързани с социума, и причини, свързани с конкретната личност. Обществените причини, една от съществените обществени причини, според мен, е наличието на социалните мрежи, които в последните години добиха изключително значение в комуникацията между хората, защото те създават усещане за общуване, но всъщност това си е чиста проба комуникация. Няма го това истинско живо общуване в социалните мрежи, там се комуникира и се разгарят едни страсти. Те предлагат възможността да бъдеш, даже ако ще е анонимен, да излагаш свободно своето мнение. За съжаление, много голям процент от случаите написано достатъчно неграмотно, имам предвид от гледна точка на български език. Превода на български език написано неграмотно. И дават възможност да кажеш каквото си искаш. И хората, които години наред са живели в тоталитарна държава, чувствали са се притеснени, сега са като отвързани кучета и споделят мнение. И всеки защитава правото на лично мнение. Но тук вече идват личните причини за това да се впускаме в такива спорове, неподготвени. Че това, което казах преди малко, ние плуваме в море от информация, но това не е море от знание. Съвременният човек с лекота попива информацията, защото тя е навсякъде. И в телевизията, и в радиото, и в интернет, и в социалните мрежи. Информация на килограми. Знанието се добива по-трудно. И защо да го добива това знание, като може да се вихри и да задоволява потребностите си да каже нещо? Защото много хора имат потребност да кажат нещо, а не потребност да бъдат чути. Защото да кажеш, да чуеш, това вече е общуване. А да кажеш просто като да кажеш, ето това е комуникация. И много хора, имайки потребност да кажат нещо, без да ги интересува дали са чути, задоволяват тази своя потребност, без да имат информация. Защото за да имат информация истинска, да имат знания по въпроса, те трябва примерно да са прочели много исторически книги, да са подготвени с това в чисто исторически план 1000 години назад какво се е случило, как са се развивали нещата по тези земи, дали Украйна или някой друг няма значение, да имат информация как е вървял политическия живот, примерно в последните 100 години, какво се е случвало, защо се е случвало, бележите личности на съответната страна, които са формирали пътя на тая страна в някаква посока, историческите процеси,
примерно в последните 100 години в съответния регион или в конкретни случаи, ако говорим в цяла Европа, която през последните 100 години е преживяла изключително много неща. Но хората, без да имат тези знания, а просто са информирани, се впускат в едни бесни спорове. Просто имат желание да бъдат, да изкарат тази емоция навън, защото още повече постоянно ни се набива в главите колко е важно да бъдем себе си. И бидейки себе си, това означава за много хора да бъдеш себе си, означава да изведеш себе си, собствените си преживявания и потребности на преден план, но без да се съобразяваш с тези на околните, което си е жив егоцентризъм. И бидейки себе си, повечето хора всъщност показват своята некомпетентност, своята неграмотност и липсата на всякакво познание по въпроса. Но за тях е важно, че те са изкарали цялата емоция, нарекли са някои от пишещите в мрежата лопак, папак, простак, идиот и са го блокирали. И сядат тогава вече да изпият една ракия на спокойствие. В България някак този въпрос се поставя много едностранчиво, или поне това е моето впечатление. Имам усещането, че целта на медиите, дали те са я формулирали или им е зададена като такава, не мога да кажа, е да се създаде съвсем определен начин на мислене от хората и обществена нагласа за това, което се случва там. Имам усещането, че информацията ни се предоставя твърде едностранчиво, твърде смляна, твърде лишена от конкретни човешки истории. Казва се, там се случва еди какво си, тези са такива, онези са онакива, но не ни се предоставят различни гледни точки, пък ние да си формираме мнение кой какъв е. И вероятно това е поставено като задача, защото има медийна политика и може така да е решено да се реагира, но пак казвам, ние ставаме изключително съпричастни, когато нещо се случва в Европейския съюз и когато е в страна не член на Европейския съюз, някак се човешкото изчезва, което за мен означава, че го няма. Медиите имат много голям принос в това, имат много голяма обществена отговорност как се формират нагласите от хората спрямо различни събития от български или световен мащаб, независимо дали става дума за съседни нам страни членове на Европейския съюз или страни, които не са все още членки, но да речем териториално са близки до нас. Аз лично твърдо смятам, че не ни се предоставя цялата информация, че всичко, което ни се дава, е така филтрирано, че да формира съвсем конкретни обществени нагласи. И това във връзка с предния ви въпрос. Именно тези формирани обществени нагласи, без липса на достатъчно информация и задълбочени познания по въпроса, заформят едни люти битки в социалните мрежи между хора, които просто си чешат език. И ако някой в този момент се включи и каже да хора, и тук става дума за хора, моментално бива обявен за рубладжия, русофил, путинофил и така нататък. И спора вече губи своята посока, губи своята цел и се премества на една друга плоскост. И ми се струва, че изобщо медийното отношение към този проблем е точно такъв и целта е точно такава, да не се стига до дълбочината до дълбоката същност на този конфликт. Защото ако го погледна отстрани и като изключа това, че съм пацифист, по убеждение 21 век в страна, която е съседна на Европейския съюз, който пък има претенции да е изключително миролюбив и да
държи на европейските и християнски ценности, това е недопустимо. Това просто е недопустимо. Масовите конфликти са интересни като психология, защото в тях участват много хора, които индивидуално са много различни. Всеки един от тях е различен, но нещо ги обединява и те тръгват. Сега въпросът е дали ги обединява някаква идея или ги обединява по-материални неща. И като че ли в последните години много конфликти, включително и у нас, излиза като обединяващото звено, но се оказа, че е нещо материално. Което е много жалко, защото би следвало хората да се водят от идеи, а не от материални придобивки. Оказва се, че масовите конфликти са и лесно манипулируеми, защото тълпата има характеристики, които са различни от характеристиките на отделните индивиди, които са включени в нея. Тоест, отделните индивиди може да са интелигентни, с съвсем такова поведение, което е съобразено с нормите. И когато се съберат на едно място много такива хора и двама-трима ги поразбутат, някак си изплуват на повърхността разни черти, които човек даже не предполага, че може да има. За съжаление, у нас конфликтите ми се струва, че са от типа на манипулиране. Не, че няма за какво да протестираме, напротив, нашето общество има твърде много проблеми. Но ние протестираме на клавиатурите, рядко се осмеляваме публично с лицето си да заявим нещо, водим се от страха и когато излезем на улицата, много бързо се намира някой, който да бягне протеста, който да го употреби за свои лични цели. И за съжаление, с огромно съжаление, констатирам, че много малко хора осъзнават, че са употребени. За съжаление, много хора пък нямат нищо против да бъдат употребени. Последните големи протести, които видяхме през 2013-2014 година срещу Орешарски, от един момент нататък бяха манипулирани. Аз лично познавам няколко души, които ми казаха много спокойно, добре, че ходих на протести и не скоро отидем на което е ужасно. Това означава, че сред нас има твърде много хора без достоинство, които, разбирайки, че са употребени, го позволяват да са употребени. Не бива да забравяме, че в масовите конфликти, когато ги има, обикновено се тръгва с тяхното потушаване. У нас сега напоследък вече започна да се говори защо ги има. Това е много важно за да се предотврати един конфликт, да се анализират причините, които са довели до него и да се работи по причините, т.е. на хода на системата, а не на изхода. Ето сега, примерно с тези агресии, които има срещу лекарите, днес чуваме, че по линейките ще се слагат пани и бутони, ще се пътува, ще има пряка връзка с полиция и така нататък и така нататък. Но това са все неща на изхода на системата. Трябва да си направим анализ и да си дадем сметка защо се случи това с лекарите. Защо те бяха поставени на мушката и кога бяха поставени на мушката. Това се случи през 2009 година, когато един бивш министър на вътрешните работи си позволи от парламентарната трибуна да нарече лекари убийци бели престилки. И от това разбра се след това, че те нямат вина, но те можаха да го осъдят. И когато се задава този тон, обществен тон на агресия, на арогантност, няма как да не очакваме конфликтите да не се повишават. Същото е и с ромите. Сега ще ли престъпленията да се гледат по бързи производства, до живота затвор за убиеца на Алекс, окей, но защо се стигна до там? Слава Богу, вече започва да се говори къде е причината. И според мен, както и според много хора, причината за това поведение на много цигани е, че
този етнос в рамките на 27-8 години деградира, вместо да върви напред. Моето поколение си спомня какво беше положението с тях преди 10 ноември и какво се случи в следващите години. То не бяха декади на ромско включване, то не бяха милиони евро и долари, които се изляха в някакви фундации. И какъв е резултата? Нулев. Те масово са неграмотни, те масово са направени като машини за раждане на деца и за източване на социалните системи и неминуемо това води до конфликт. Все повече хора се настройват срещу тях. Да, сред тях има известни хора. Аз лично познавам немалко такива. Но в масовия случай нещата не са така. И отново, сега започва да се говори за това и то предимно от анализатори. Нито един политик не се изправи от сега управляващите, не казва или от преди управляващите. В времето на управлението си да каже, да, ние политиците направихме така, че това да се случи. Защото истината е, че на политиците им трябва точно такъв електорат. Малограмотен и наука. И после ще ли да се борят с купуването на гласове с наказание? Не става по този начин. Наказанието е най-последната форма. Трябва да направиш така, че този човек да не си продава гласа. За целта той трябва да е образован, трябва да има мнение по въпроса. Да, но тогава може съответния политик да не влезе в парламента. На тях им трябва така наречения кебабче електорат. И те си го отгледаха. Но сега кебабче електората започва да смята, че може да прави всичко, че всичко му е позволено. И това поражда тези протести, тези конфликти, които според мен може да доведат в един момент, защото виждаме нещата, че ескалират и напоследък ескалират твърде бързо, ми се струва, че може да стигнем до състояние на гражданска война. И тогава тези плашоци, нашите политици, не знам къде ще се скрият, защото това ще ги помете и тях. Това е геноцид спрямо народа. Не може по този начин да се управлява, не може по този начин този народ непрекъснато да бъде мачкан и унижаван. И постоянно някой ни обяснява как ние трябва да бъдем толерантни, как ние трябва да разбираме, как еди какво си. Не става. Виждаме, че има такива вълни на недоволство срещу хора, които не желаят да се вкладат, не желаят да се интегрират, не желаят да приемат нормите на обществото като задължителни за тях. Такава вълна на недоволство има в цяла Европа. Защото на хората просто вече им писна. И в един момент, когато няма анализ на причините за тези масови конфликти и не се работи по отстраняването им, ще се стигне до другото, до което вече виждаме, че се стига. Това е неизбежно.